И така, уважаеми зрители, при мен една от най-красивите жени, които съм виждал през живота си. Няма значение, че е толкова висока. В крайна сметка, нали, знаете, всички манекенки искат да бъдат и високи, и красиви, и слаби. А тази жена притежава всичко това. Погледнете това кръсно тяло, този невероятен, красив бюст и въобще всичко както трябва е при това момиче. Здравей, Гуги, радвам се да те видя. Здрасти, приятно ме. Здрасти, здрасти, Гуги. Дали мога да ти казвам така ли Гуги или Гути, ако искаш? Или Гуто, която се изкарва пари с... Труд. С труд. Гутито, което се изкарва пари с труд. Точно така. Кажи сега, Гути, кажи сега. Какво, защо си дошла тук при мен? Чакай, че като се наведа съм по-нисък от теб. Кажи сега, Гути. Това малко да ми е напред. Много хубава розова чанта имаш. Много ми харесва как се движиш. Трябва да ти кажа, че аз толкова елегантно движение от жена не съм виждал. Ето, браво, ама сега по друг начин ходиш. Ма сега по друг начин ходиш. Преди малко не ходиш сега. Гутито! Гутито! Гацо, не се обаждай. Имаш си жена, мумията ще скъса. Виж това лекота се движа. С лекота, бе, да, много си лека. пари с труд. Кажи сега, Гути, кажи защо си дошла и какво искаш да направиш. Сам да питам хората, знаят ли? Какво? Ма не ги питай хората, те са дошли тук да се забавляват. Няма нужда да знаят или да не знаят. Какво искаш да питаш? Какво крещят жените, когато така след секса Слави Трифонов? Да казвам ли? Ако ще ме закопаеш, ще убия после. Какво крещят жените след секса Слави Трифонов? Какво крещят? Нищо, той крещи. Смешно ли ти е, бе, Венко? Кажи сега защо си дошла тук, Гути. Къде отиваш? Кажи сега защо си дошла, кажи. Защото искам да поздравя всички мои клиенти от ефира на телевизията, ама са твърде много и затова, понеже се притеснявам да не пропусна някой, искам да поздравя тези, които не са били с мен. И кои са те? Здравейте, Владо от Сливен и Сашо от Руси. Разправи сега за твоите перипетии, за твоите случки, които се случват, твоите приключения. Разправи. За перипетите, дето ми се случват под пътя на път, в хотел и в мотел, отгоре и отдолу. И кажи сега. В сезона на празниците, между другото, много ми върви работата, не мога да се оплача. Кажи. Деца вика, ден година храни, нали? Всичко е наред. И само едно нещо леко, и той малко притесни. Кое е това? Значи, онзи ден при мен дойде шефа. Шефа ти? Моя. Вие си имате шеф и вие ли, бе? Много ясно. И какво? И дойде шефа и ме вика... Че да не ми се... Айде, няма нужда, това хубаво клинче, между другото, много е секси. Хубаво, ама пилето да ми се не види. И шефа... Откубала ли е връбчето? И шефа, знаеш какво ми каза? Какво? Шеф ми вика, ало, притеснителната, утре ще почиваш, няма си на работа, защото ще ремонтират офис. И ти? Малко се позачудих и му викам, как така бе, шеф, и не разбирам. Ти така ли се чудиш? Викам, викам, не разбирам, той викам, много просто, ще асфалтират околовръстното. Ти между другото амбициозна ли си това, което искам да попитам? Имаш амбиции? Червена амбиция съм. Що? Мечтата ми е, знаеш какво? Не знам. Да стана мис Вселена. Що? Защото мис Вселена е проститутка от космически мащаб. Това ми е мечтата. Между другото, вълнуваше живота на куковиците като мен. Значи от уния вечери, както седях и броях колко червени коли ще минат покрай мене за 1 час, някакъв там мина и взе, че спря пред мене, вика, моцарело, ма. Какво ти вика? Моцарело. От муцка. Моцарелата? Това Моцарел. Мило.
Маца. Миличко, вкусничко. Моцарела. Хубавичко такова Ти много някакво. хубаво. Сладичко, мъничко, джобно гадже. Не така, моцарела. И? И ми вика, моцарелка, искам от тебе, вика нещо, ама много забравям и забравих обаче ко беше. Какво беше? Той ми вика той. Така. Забравих. Не се обаждай! Не се обаждай! Чач, забрах мисълта, ама почеш още веднъж. Уха! И така? Ще свърши. Да. Кажи сега, какво те пита той? Какво те пита той с моцарелата? Ами той ми вика, ама много вика, забравям и забравих ко беше. И ти? И аз викам, питах го дали мога да му помогна и той извади един вентилатор. И какво? И почна да ме разпитва. Да. Какво вика прави той? Ти. Не аз. Той. Той ме пита мен, За вентилатора и ми вика какво прави той. И ти Ами викам върти. Аха. Той пак ми пита, какво друго прави? Аз тъй се замислих и викам духа. Духа, разбира се. Духа. Ай. Той тогава вика, да, и това точно искам да ми правиш. Да. Разбрах. Между другото, секса в кола, нали знаеш, че е много неудобно. Не знам, аз никога не съм правил ти секс. не знаеш. Не стига, че е неудобно, не стига, че е тясно, неудобно, задушно и ми оня и той идиот шофьора, че се смее. Цял ден. Тя сложи една точка, че се сетих една история. Не. Не е много, една. Сложи една точка, сложихме. Кажи. И така, един път в кола, един и два, ми спира и ми вика, искам да ми правиш, вика, така, френска любов. Да. Обаче, вика, искам колата да се движи, не да сме спрели. Аз ще се карам, пък ти викаш, ще си действаш, ще се бачкаш, викам, окей, няма проблем. И по едно време, както той се кара, равно се залиса, стана му хубаво, и бам в едно дърво. Се удари той. Се удар Той с колата. С колата. Ама и двамата в такова, и двамата в несвяз. Да. И аз по едно време, аз съм си взял парички. Да. И се събудих по-рано от него и се бих към шика. Да. И по едно време той се събудил и се погледнал и тъй държи две уши. И след малко минал някакъв дядо, възрастен човек, опитал би дядо да се вижда една проститутка без уши. Пък дядото му казал, не знам дали беше без уши, ама в устата си имаше мъжки полов орган. Амчико! Кажи сега, с някакъв друг дали сте се натискали в колата? Натискахме се, той ми вика, айде в храстите. Да. Аз му викам, би няма как бе, той вика, не, айде в храстите. Аз обаче съм непреклонен, викам, няма как. Да. И той накрая не издържа и ми се развика, а що да няма как в храстите, бе? Пък аз му викам, така няма как. Щото вчера си ги махнах. Храстите. Уважаеми зрители, представи ги моите колеги актьорите Краси Радков, Мариан Бачев и Виктор Кар...